Здравейте, аз съм Калин Манолов, а вие гледате Алтернативата. За да бъдем още дълго заедно, подкрепете ни в Revolut, Patreon и на банковата сметка на фондация Алтернативи и анализи. Борисов е легнал като калкан на дъното и чака да завърши битката на Доган с Пеевски, за да се договори с победителя. Методи Андреев каза това преди половин година. И призова Пеевски да говори и да каже истината за бившите си приятели Доган и Борисов, за да се спаси. От тогава направихме още едни парламентарни избори и 9 пъти се опитвахме да си изберем председател на парламента неуспешно. Дали пък вече не стана окончателно ясно, че не Пеевски трябва да се спасява от Доган и Борисов, а ние от тримата шишковци, каквато популярна съветска книга за деца имаше на времето. Или може би от 4-мата, ако прибавим президента Радев, договорил се с тях за службите. И че тяхното време на нашите хора и фирми продължава и не му се вижда края, за разлика може би от този на политиката, на обществото, на демокрацията, изобщо на нас. И задавам сега първия ленински въпрос на Методи Андреев. Какво да се прави? Здравейте. Трябва да ви кажа, че аз не знам какво трябва да се прави. Нещата са толкова турбулентни. Това признание звучи впечатляващо. Вие да не знаете. Да, нещата са толкова турбулентни, толкова бързо политиците сменят позициите си и толкова много девалвира въобще политиката, политическата класа, политическото в държавата. Девалвацията, която започна по времето на Борисов по отношение на българските институции, зарази всички партии, които в момента виждаме в Народното събрание. Спомняте си, по времето Борисов, като беше премиер, той беше царя слънци, краля слънци. Нямаше други институции. Той решаваше всичко. От най-малки до най-големия проблем в държавата, тогава започна разбиването на институциите. Тогава започна да се компрометира доверието в държавността. Защото всички ти казваха, Борисов, който каже, това става. Което не е присъщо за една демократична държава. Обаче сега не иска да се занимава с такава разбита държава. Този тоталитарен стил на управление, който беше наложен по времето на Борисов, се хареса на българите до такава степен, че те се юрнаха да гласуват за Възраждане, които им дават така надежда, че видите ли, може в България да дойде човек като Путин с същите настроения. Тоест, искам да кажа следното. Борисов е окуражил да се гласува за Костадин. Това искам да кажа, че такива антигерои като Борисов и Пеевски, най-големия евроатлантик, Борисов, най-големия демократ, те са антигерои. Те толкова развратиха и отвратиха хората, че в крайна сметка в резултат от управлението на Борисов получихме този взрив от пропутински настроени националисти в България. Преди това не е имало такъв взрив от пропутински национализъм. Не напразно Борисов си добре куртува с Възраждане. Виждаме, че при него може да има, да казва, че има идеологически различия, но това не му пречи да си куртува. Лошото е, че хората, които поради липса на друго трябва да подкрепяме ППДБ, не са на ниво основа, особено ДБ след днешният Резил, защото това друга дума няма. Имате предвид участието в избора за парламент на Атанасов. Първо да издигнеш Атанасов за лице, за пръв човек в държавата, от коалиция претендиращ, че коалиция, която иска в България да има справедлива съдебна система, да има европейска демокрация, да няма корупция или поне корупцията да е... Атанасов има такъв бекграунд. Освен това беше 3-4 пъти заместник председател. Беше шеф на НСС, на Национална служба за сигурност. И искам да питам като шеф на НСС какви бяха деятели. Може ще кажа няколко факта. Изгони руски шпиони, направи антикорупционен доклад. Спокойно. Искам да питам, кой назначи Алексей Петров в НСС? Сигурно той. След това, колко офицери висши от НСС той назначи, включително за свои заместници, които последствие станаха нарицателни за руски картици в български специални служби. Някои от тях станаха и генерали. Така. След това Атанасов миналата година
си позволи, нали, поне това, което излезна като информация, чрез своят съветник Веселин Марков да прави опит за привличане на висши офицери от военното разузнаване, които да обслужат негов интерес. Така, аз питам следното. Хубаво, този скандал е известен. Да. Нали, те правят доклад за този разговор, вследствие военното разузнаване пуска доклади, които не са класифицирани. Въпросът е следния. Това нещо в момента знаем ли дали няма досъдебно производство във военната прокуратура? Всичко това го казвам да кажа защо Атанасов е най-неподходящия. Атанасов е най-неподходящия, защото той няма профил на гражданско лице, той има профил на чинге. В лошия смисъл на тая дума. Значи, когато издигаш човек като него за председател на Народното събрание, той трябва действително да бъде лицето на хората, които застават след него. Не, нали разбирате, че това беше част от един много дълъг пазарлък, в който драматично се смениха тези хора. Проблемът е, че Атанасов, най-големият проблем, че Атанасов открито е харесван от ГЕРБ. Точно така, и затова беше идеята да отпуши, нали, като Тирбушон да отпуши. Всичко това, което ви разказах, не ви ли навежда мисълта, че всъщност, защото Борисов няма как да посочи Атанасов за председател на събранието, ако не е получил карт бланш от Пеевски. То е ясно. Той посочва не е председател на събранието, той посочва евентуален служебен премиер. Нали, в някаква конфигурация. Как мислите? Напротив, чакайте сега. Много добре тук трябва да разграничим нещата. Борисов вчера каза, аз Рая Назарян нали, няма да оттегва. Не вчера, оня ден, аз говоря за оня ден. При него са динамични неща. Но така или иначе, схемата му беше дори да бъде избран човек от ГЕРБ за председател, той като дойде време да се прави служебното правителство, ще се оттегли, Атанасов ще стане председател на парламента и Росен Желязков примерно ще стане служебен премиер. Това беше цялата голяма последна схема. Нали, това е последната схема. Да, това е последната схема. Проблемът е, че тези хора, които един път направиха сглобката, основно ДБ, защото ПП има в момента, като ги виждам, после индиферентни. Не са толкова, в момента няма такъв комсомолски план да правят някакво управление с ГЕРБ. Те се опариха от ГЕРБ и не искат за втори път. Моето лично мнение от цялата бъркотия е, аз така разсъждавам. Значи, с тези гласове, които имат ПП, ДБ, те фактически са доста напукани и нацепени отношенията им, но все още са една парламентарна група. 38 бях. Колко бях? 37, ама още не са парламентарна група, защото няма избран председател на парламент. 37. Значи с този брой, в този зверилник, ако имат, разбира се, топки, могат да бъдат само едно. Ако могат, разбира се, непримирима антикорупция. Аз продължавам да смятам, че това е единствената почтенна и отговорна позиция. Ето ПП го прави, а ДБ като че ли е склонна ПП го прави, точно така. ДБ обаче се изкушава. Аз мъча да влезна в тяхното... Изкушава се лично Атанасов или цялата партия? Не, цялата партия. Цялата групировка ПП, цялата групировка ДБ. Тоест малката коалиция. Малката коалиция, защото гледа сега, те там са доста проблематични през следващите избори, тяхното влизане в парламент. Оттам да започнем. Личният мотив тук е много сериозен. ПП ли са проблематични или ДБ? ДБ. Значи там личният проблем е, примерно Иво Мирчев не беше депутат в предишния парламент. Да. Нали, той знае, че влизане в парламента не е лесна работа. При те преференциални тигри, които има между тях, защото има хора с много преференции, е много трудно да се добереш, независимо, че си на избираемо място, да станеш депутат. И сега всеки си пази мястото. И аз това желание за колаборация, която се забелязва в ДБ, аз си го обяснявам и с такъв личен мотив. Включително и с такъв личен. За Атанасов съм абсолютно убеден. Атанасов желае да приключи своята политическа кариера като приятел на парламента, което е абсолютно за мен неправилно и абсолютно непостижимо в тази ситуация. Има една критика към вас, господин Андреев. От Борис Кюркчийски. Само критики и никакви разумни идеи за изход не давате. Няма изход. Аз казах, че не знам. Аз не съм политик. Аз съм човек, който в момента критикува. Защото... това е най-лесно, нали? То не е лесното, в тази бъркотия какъв изход? Господин Кюркчийски какъв изход дава, като пита?
Той да каже, той казва, че вие не ама давате. аз също го питам, кажи господин Кюркчийски, кажете ви изхода, като знаете. Аз изход не знам. Атанаска Брашева също мисли, че вредите. Не, напротив, аз не вреда, защото от мен нищо не зависи. Вредят тези, които взимат решението от мое име. Примерно вреди Атанасов. Аз винаги съм задал следния въпрос. Ето, ако примерно Атанасов иска да стане председател на парламент, той трябва да промени коренно отношението на хората към него. Той човек с най-малко преференции от лидерите. Той не знам и тук сега колко изкара. Това е един най-нелицеприятен. Това да почнем. Между другото, той съгласен ли е да отговори пред полиграф на два въпроса. Участвал ли е в корупционни схеми и дали е прикривал корупционни схеми като шеф на НСС? Вие като задавате тия въпроси, ами аз имам отговорите, нямам документите. Да. Второто, той съпричастен ли към агентурния апарат на ДС и в какво качество? Не се очудвам от зрителските критики. Това отговори, защото един прокурор на БКП, като е бил в 88-9 година, няма обяснение как е станал прокурор. Той човека... Да се отласнем обаче от личността. Да. Още повече, че дори да бъде избран за председател на Народното събрание, всички си мислят, че това ще е за някакви дни или седмици, докато се извърти рулетката. И преди Великден или след Великден сме на нови избори. Ето днеска съвсем директно каза любимица на всички Делян Пеевски, че той иска да има бързи избори и да се, ако му дадат повече доверие, отколкото сега, той ще поеме отговорността и ще управлява. Моето лично разбиране е, че трябва да се търси нов политически субект. Откъде да се търси? Което предния път го говорихме. Така, обаче от съществуващи или те първо да се прави? Не, трябва да се инкорпорират част от хората, които имат правилна позиция в момента като политици. Има хора, които добре примерно отиграват нещата. Грешат, разбира се, но общо взето имат правилни позиции, но особено с този, как да го кажа, вече доста изтъркан политически персонаж, който е толкова много плетен, правиха сглобка, сега си гнусат да гласуват за председател, защото видите ли, че Възраждане и то щял да гласува с тях. А иначе ни бяха гнусливи, когато заедно с Делян Пеевски и с Борисов правиха те глупости с Конституция, защото то се оказа, че това са пълни глупости. В крайна сметка. Един много интересен въпрос, господин Андреев, към вас. Ако получите покана да сте част от гражданската квота на нов политически проект, ще приемете ли? Зависи от този проект, но много трудно. Аз не бих поел така отведнъж. Такъв грешка направих на времето, когато ме поканяха от ГЕРБ да бъда гражданска квота. Сега истината е, че човек се изкушава. Съм говорил един път с тебе. Изкушава се, аз съгласих и след това дълбоко съжалявах, защото разбрах, че не е това местото, в което трябва да падне. И това направихме тази група за натиск. Да. Това беше възможното, което може да се направи тогава. И тя, между другото, имаше доста... Да, Петър Солов, Мартин Димитров. Да, доста успехи имаше. И кой беше четвърти? Георги Ганев. Не, тримата бяха. А само тримата. Георги Ганев не беше. Така че смятам, че е толкова нездрава. Аз, примерно, сега си давам следния въпрос. Дори ако съм народен представител. Аз честно ви кажа, аз няма да мога да спа. Няма да мога да спа аз на времето, когато трябваше да гласувам за правителство с АБВ. Аз не спах 2 нощи, защото аз тогава за пръв път такова чудо ми се налагаше. Няма да мога да приема такава отговорност. Обаче все пак се подчинихте на партийна дисциплина за разлика от Божанков гражданската квота тогава така беше, но после не се подчиних на много места. Няма значение. И затова не сте още веднъж били депутат. Но мисълта ми е следното, че ако имах менталитета на тези народни представители в момента, които са в ДБ конкретно, аз още тях съм народен представител от същата тая престъпна партия ГЕРБ. Нали? Ама аз не исках да оставам там, защото това означава да минеш на червена линия и после като се гледаш в огледалото да те е срам да се гледаш. Дали има непрестъпни партии в този парламент, господин Андреев? Трудно да отговоря. Това трябва да каже не аз и не вие, ами трябва да го каже прокуратурата. Тя май се оказа, че е най-престъпната организация в държавата. Има ли логика в това да се твърди, че се тупа топката, извинение за футболния термин, любим на Борисов, докато се избере Сарафов за главен прокурор? Не, то повече от ясно това. Той е повече от ясно. Не се съмнявам. Само, че въпросът е следния. Този Висш съдебен съвет, де ще избира главния прокурор, той може да избере
колкото си искате сарафовчета. Няма никакъв проблем. Аз няма да се очудя, за да успокоят в един момент нещата, да го оттеглят него и да пуснат някой друг тотално неизвестен и въобще неизвестен, който не е по-различен от него. Но трябва да знаем едно, че който и да стане главен прокурор в тази ситуация, той е много зависим. Както е било до сега, главните прокурори в тази държава не са били независими. Държахме до преди малко един друг зрителски въпрос или по-скоро мнение на Борис Коракчийски. Той е съгласен, че не трябва да се търсят мнозинства из глобки. ГЕРБ започнаха да се огъват, пише той. Това е най-достойното говорно поведение и много съвместна работа и идеи с граждански демократични организации. Инициатива правосъдие за всеки, антикорупционния фонд, Боец. Тук е напълно прав. Аз това се чудя. Защо толкова много хора казват, ние ни харесваме тези, които ни управляват и също време не могат да намерят мостове между себе си. Всеки човек си има своите индивидуални качества. В крайна сметка няма идеални хора. В крайна сметка има едно мнозинство българи, които не приемат това, което виждаме в момента, обаче някакси не могат да намерят мостовите между себе си. Добре, колко време ще стоят калканите на дъното, както вие се изразихте? Не се ли разбра вече кой надделява? Той Борисов мисля, че изплува от дъно. Той преди беше, той изплува. Делян Пеевски създаде достатъчно добри условия за да изплува. Той каза, Делян Пеевски, аз не искам да имам нито заместник председател на парламента, нито искам да имам председател на комисии. Делян Пеевски каза, абсолютно цинично е наистина. Аз притежавам държавата. Имам правителството. Що ме е този смешен не работиш парламент? За какво ме е? Аз и без това си върта схемите. Схемите си върват сега в момента най-добре. Вижте го случая с Чирин. Вижте този случай. Тази история с 700, която антикорупционния фонд показа преди 10 дена, това какво показва? Че фирмите от кръговите около Борисов, около Пеевски нямат никакви проблеми в момента с усвояването на пари. Добре, че беше Кьовеше, че започна разследване, че се разсъхна работата. Иначе считайте, че сондажи щяха да са вертикални, щяха да бъдат откраднати ни 200 милиона лева, 200 милиона лева и всичко щеше да си бъде по мед и масло, нямаше да има никакви проблеми, държавата щеше да плати бъдещи загуби, защото така са писали. Има зрителски реакции на вашите оценки за Атанас Атанасов. Мирослава Гюрова казва, че това, което казвате, прилича на клевета. Сигурно има предвид подозренията за връзки с ДС, а пък... Сега ще отговоря на госпожа, коя казахте. Само секунда, Атанаска Брашева казва, че благодарение на Атанасов и правителството на Костов, което той е спасил, вероятно с доклада, за който аз споменах, сме влезли в НАТО и Европейския съюз. Значи аз съм бил тогава съвременник. Много добре знам благодарение на какво влезнахме. Влезнахме благодарение на това, че българският парламент тогава, основно групата на ОДС, не позволи на руските самолети да направят десант в Прищина. Така че беше премиер. Основната информация за състоянието в Югославия тогава дойде по линия на военното разузнаване. Сега по отношение на клеветата, която твърди госпожата. Госпожа, като е толкова чувствителна, да й каже следното нещо, да накара своя лидер, любим лидер Атанасов, да съди. Не знам дали е членка на ДС. Да съди хората, които публично го наклеветиха в прав текст. Двама. Един се казва Богомил Бонев, другия се казва професор Сачев. И в момента в YouTube има клипове, които казват, че Атанасов е бил агент на Държавна сигурност. Тези хора го казват публично, своето лице. Няма да коментираме кой е Богомил Бонев. Сигурно преди много години е било. Не, преди 2 години. Няма нужда да коментираме кой е Богомил Бонев, кой е професор Сачев. Тогава излезнах в пресата и казах, че Атанасов, като лидер на ДСБ, на която аз симпатизирам, без да съм бил член, и продължавам да симпатизирам, и смятам, че той е проблем на ДСБ Атанасов. Така, го призовах не да мълчи. Той тогава беше даже заместник-председател на Народното събрание. В такива случаи политиците реагират, няма да отговарям на клевети. Това е клевета. А той защо не съди тези хора за клевета? За генерал Атанасов толкова трябва да завършваме, господин Андреев. Той днес е герой на деня, антигерой на деня. Да, добре, ама утре е друг ден и пак ще има ново гласуване. Ето още един последен въпрос, подходящ. Според вас, кой е по-добре? Кой да се избере? Силви Кирилов или Киселова? За мен, логически разсъждавайки на базата на това, което има като линия, този, който е подписал въпросната декларация,
трябва неговия кандидат да бъде избран. Лично аз смятам, който е пар екселанс Радев, нали? И като партия, и лично. Така. Ама, разбирате ли, той е извелиран, това казвам, че няма смисъл да се бутат шамарите. Да вървим на избори. Да вървим на избори, разбира се, няма друг начин. Иначе, в професионално отношение, разбира се, че Киселова, конституционалист, доцент. Добре. Да, но се оказва, че и там има едно много голямо но. И това е най-вероятно лицето Кирчо Добрев. За всеки от тези хора може да се... Така, разбираш ли? Да. Това е големия проблем. Тя толкова бъркана ситуация. Ние сме абсолютно в момента в тупик. Да. Тупик това е. И аз затова си казвам нещата така, като си ги мисля. Може много хора да не са съгласни. Това е тяхно право, мое право да се защитавам това, което аз смятам за правилно. Разбрах. И да ни кулден, всички калкани да изядем и да вървим напред. Точно така. Благодаря. Лошото е, че май ние сме шараните. Ние сме си винаги били и за съжаление ще продължаваме още дълго да бъдем шарани. Благодаря на Методи Андреев. След емоционалния разговор с Методи Андреев продължаваме се и може би не по-малко емоционален ще се получи заради темата, която ще обсъждаме сега с Иван Христанов. Пътят към робството. Пътят към робството се нарича една великолепна класическа книга на Фридрих фон Хайек от 1944 година. Издавал се ме преди 20 години. В нея има един комикс, да го наречем на съвременен език, в който се описва в 20 ясни стъпки как се стига до това робство. Аз съм избрал половината от тях. Сега ще ви покажа тази част, която е избрана и ще коментираме какво се случва в България и колко от крачките сме направили. Значи, книгата е писана за ситуацията след Първата световна война, предхождаща идването на Хитлер на власт. След Първата световна война установява се мир, нова законодателна власт, но всеки има свой любим план, от който не желая да отстъпи и не могат да се споразумеят за един единствен план политиците. Гражданите обаче също не могат да постигнат съгласие, защото не приемат плана, който най-после политиците евентуално са изработили. Каквото се харесва на фермера, не допада на фабричния работник, пише Хайек. После планиращите създават огромна пропагандна машина. Би трябвало да се въртят тези слайдове. Огромната пропагандна машина, ето след малко трябва да се покаже, която е по мярка на идващия диктатор. След което, междувременно, суматохата в обществото расте, довежда до протестни събрания, които би трябвало сега да видите, не знам защо не работи това дистанционно. И най-необразованите, въодушевени и убедени от пламената риторика на такъв тип оратори и популисти, учредяват партия. След това, изпаднали в отчаяние, легитимните политици, да ги наречем, упълномощават този нов появил се водач партиен, да изкове план и да наложи спазването. Моля, следващия сайт, това очевидно не работи. И в по-късен план си мислят, че ще се отърват от него. След което, още следващия слайд, партията поема управлението на страната. Суматохата е толкова голяма, че подчинението на този нов лидер трябва да се осигури на всяка цена и може би дори нормални хора, за да се подпомогне националното единство, се присъединяват към тази изгряваща партия. След което, следващия слайд, никой не се възпротивява вече на плана на водача, защото това би било равностойно на самоубийство. В една такава държава способността да се наложи покорство и послушание се превръща в добродетел и от този момент нататък всяка свобода е загубена. След което, при диктатурата, която е неумишлено създадена от политиците, изпълнени с добри намерения, няма вече място за различия във възгледите. Плакати, радио, печат, всички медии повтарят едни и същи лъжи. Светът е плосък. После почват да ви планират не само политиката, но и почивката, спортните занимания и така нататък. И всички под строй правят едно и също. Веднъж почнали да планират, планиращите не могат да бъдат спрени. И накрая, ако ви изхвърлят от работа,
Това е все едно да ви изведат на разстрел. Това, което преди е било грешка, сега се е превърнало в престъпление против държавата и от тук свършва пътя към робството. Продължаваме с Иван Христанов. Здравейте, господин Христанов. Здравейте. Докъде сме по този път? Ние сме го извървели. Като през цялото време ви слушах си и правих проверка на ситуацията в България. Ето, подарявам тази книжка. Много ви благодаря. Къде да я покажем? Ето я. Ето я, да, и корицата сега. Пътят към робството. Пътят към робството, уникална книга. Това е кратката версия. Така, продължайте. Всъщност, да, аз направих една ментална проверка на ситуацията, която е в момента в България. Имаме ли култ към личността? Да. И то във всички партии. Защо само Борисов? Или Пеевски? Аз го виждам, за съжаление, в демократичните партии. Виждам го и в ИТН, виждам го и в МЕЧ, виждам го и в Величие. Всъщност всички нови проекти са лидерски партии. Възникват като тежко лидерски партии, които буквално разчитат на култ към личността. Имаме ли в владеещите икономиката партии в момента и завладяване на медиите? Имаме. Владее ли се обществения наратив? Да. Ако кажеш нещо различно, тук що Методи каза някои, как да кажа, противоречиви неща и моментално започва, ама той защо говори по този начин? Продължават, между другото. Да, очевидно. Тоест, моментално, нали, ние имаме санкциониране на този, който се осмелява да каже нещо различно от правата вяра. И да, всяка партия си има права вяра и не вървим добре. Крайният извод от това нещо е, че изобщо не вървим добре. И в това, че в момента има девети опит. Днес беше деветия, да бъде избран председател на Народното събрание, е резултат от всички тези неща. И накрая дечица ще посрещат с знамена новия диктатор. Ние първо, че вървим натам, между другото, мен много приятели и колеги, включително от демократичната общност, ми казват: Христанов, моля те, бързай, защото ще дойде Радев. Бързай какво? С единение, с партията, с това да увеличаваме партийната подкрепа, изграждането на структурите. Да, че можете да бъдете от един такъв бъдещ блок, по-широк, демократичен. Ние се борим за това да създадем такъв блок и то не е от вчера и не е от ония ден. Отдавна се борим, и това, между другото, е един от антибиотиците срещу поредното лидерско и фашистско поведение в България. Чие е фашистското поведение? Сега отново зависи, ако гледаме Възраждане, то е очевидно. Очевиден е този наратив за подчовеците, който е изключително гносен. Той е насочен към българи. Вие много добре знаете, че един от най-могъщите наративи е да бъде посочен врага. Силен. Ние го гледахме и по време на болшевишката власт. При нацизма бяха евреите, при руснаците бяха класовия враг. В новите времена кой ще бъде големия враг? Сега ние виждаме при Възраждане, големия враг са подчовеците, както те ги наричат, от демократична България. Да, и джендерите. Между другото, по повод и на скандала, който продължава да тресе България с чумата по дребните преживни животни, вие видяхте на Костадинов реакцията. Тя беше брутална, унизителна. Оне мръсни цигани, заради тях ще умрат всички агнета, всички овце. Много накратко кажете каква е според вас истината, тъй като знам, че сте много ангажиран с този казус. И бяхте заместник земеделски министър преди 2 години. Аз изкарах няколко дни там на терен, не виждам смърт, не виждам клинична картина. Не виждам адекватно поведение от страна на Българска агенция за безопасност на храните и заради този скандал министър-председател, министъра на земеделието и изпълнителният директор на БАБХ дължат незабавни оставки. И за кога? Те са, дето се вика, до утре примерно.
Тук говорим за принципни положения, а не айде да останат още 2 дни, защото разбирате ли утре ще има редовно правителство. То както се очертава, май няма да има редовно правителство и те ще си отседят там. Ама никой не мисли за редовно правителство. Значи избора на председател на парламента се свързва с потенциала кой ще бъде служебен премиер, не редовен премиер. Никой в главите си от депутатите няма идеята да състави редовно правителство. Сега, вие понеже повдигате този въпрос не за първи път. И той е обществено 40 дни значим. почти вече, не могат да изберат първо заседание. Тъжното в тази ситуация е, че въпрос се поставя, ама какво ще правим сега? Дори и вашите зрители, буквално до преди 10 минути, ама дайте решение. Сега много е трудно някой, който не е парламентарна сила или дори не е партия, както Методи, да даде решение за една каша, която са забъркали там. Ние за това, което се случва в момента, дадохме решение още преди да бъде конституирано Народното събрание. В неделя бяха изборите, във вторник ние казахме, че те не са легитимни и излязохме на протест. И в деня, в който се конституира Народното събрание, ние казахме всички партии, които имат претенция за борба с модела кой и които смятат, че има брутално купуване на гласове, дължат да не се закълнат, да не влязат в парламента, да направим огромен скандал, да излезем всички заедно на площада и да изискаме национална кръгла маса, с която да променим изборния кодекс по начин, който да не може да бъде опорочен, за да можем да направим една крачка към връщане на доверието на избирателите към самата политическа система. Затвори кръга преди 35 години, започна така наречения преход с кръгла маса, сега пак ще не спася кръгла. По една точка тогава беше съвсем различно, мисли, че беше за новата конституция, но защо казвам? Какво тогава никой не поиска да ни чуе. Никой. И ние сега като погледнем минали си времето в търкаляне из парламента, 8 опита за председател и така нататък. Мина си. Ама ние това време можехме да го използваме за градивна работа, а не Възраждане, ГЕРБ, ППДБ и БСП да се надхващат. На кой председател е по-най и в един момент аз чувствам като в шоуто на Къци Вапцаров, нали, детското шоу. Там кой е по-най. Да. Ама утре 10-ти опит ще успее ли според вас? Вижте, те не са посочили фигура, те не са посочили нито фигура, която може да бъде консенсусна, нито са посочили сценарий, който може да бъде консенсусен. Най-възрастният член на парламент. Това е абсурд. Били и тъне подписали декларацията. Аз по-голям простотия не бях чувал, може би, за последните 2 месеца. И тъна свали вашето правителство на време. Те свалиха правителство. Те пречиха през цялото време, лично на Бровски, да водим войната за капитан Андреево и изобщо срещу Таки, който беше завладял и е завладял всичко там, империята на Таки, империя свързана с ГЕРБ и с ДПС. Хора, които излъгаха избирателите 21 година и днес ще ги реабилитираме и ще казваме, айде с тях ще ми изберем председателя. От другата страна Киселова. Кадър, добър, консенсусен, качествен. Може ли да мине през БСП? Толкова ли трудно за нея беше, говори за идеологически убеждения, да намери приют, нека да кажем, в тя беше съветник на Радев Лусин Христанов преди да стане гражданска квота на БСП. Това има ли значение? Как да няма значение? Вижте, Кирил и Асени, те тръгнаха от Радев. Да. Ако тръгнем по тази линия да вървим, ама Радев е бил този при него, другия при него, третия при него, ние никога няма да можем да направим нищичко в парламента. Киселова е добър конституционалист. Тя е разпознаваема фигура, можеше да изиграе обединителна роля, но не и през БСП. В този парламент тя нямаше да се справи като председател на парламента, дълбоко съм убеден. И тогава кой? Генерал Атанасов. Генерал Атанасов също няма как да бъде обединителна фигура. Трябва силна фигура. Някой като Никола Минчев. Той е евродепутат. Да.
и не трябваше да става евродепутат. Тоест, най-накрая отново стигаме до това, че задънените улици са задънени, защото преди един месец някой не е мислил отнапред как да си осигури отворени изходи. И да не забравяме в никакъв случай. Ние не можем постоянно да се абстрахираме от това, че всъщност ГЕРБ носят отговорност. Първа политическа сила са. Те трябва да си намерят необходимото мнозинство, без значение кой ще номинират. Дали ще застават зад генерал Атанасов, дали ще издигат Рая Назарян, дали ще подкрепят Киселова, да излязат и да си намерят мнозинството. Защото аналогията с калкана, която беше направена преди малко, е изключително жив. Не може само снишаване и да се използва пък този, бих казал, малко и детски подход на ППДБ, че те постоянно искат да намерят някакво решение, за да се конституира власт, те някак си да влязат в нея и нали, да излязат хората на решенията. Понякога решения няма и трябва да си оставиш първия, да си се дави, ако ще се дави. Или да намери решение. Като че ли върлят някакъв малък детски спасителен пояс, защото имат своите основания. Това е много труден сценарий. Ние трябва да си ядем сметка, че и бързането на ПП крие огромен подводен камък и това е бързото извъртяване на мандатите и едни много скоростни предсрочни избори. Нещо, което иска единствено в този момент, ви гарантирам, единствено Пеевски иска бързи избори. Никой друг не ги иска. Да, между другото, едно от основанията, което не сме коментирали и с Методи Андреев, а пък може би по принцип е да не би да бърза Пеевски, ако случайно Конституционният съд открие толкова големи фалшификации в изборите, нали, след тези едно от тези сигнали до Конституционния съд, мисля, че и през вас мина, да. И да се стане ясно колко е нелегитимен този парламент, а затова иска да изпреварим Конституционния съд, който ще да се произнесе преди Коледа. Има такава версия. Се върви сега и с обществото. Вярвате ли на това? Честно казано, не мога да отговоря. Трудно ми е да в този момент да преценя дали тая хипотеза изобщо е валидна. Абсолютно безспорно е, че вота не е легитимен. С 200 000 гласа купени от ГЕРБ и 200 000 гласа купени от ПП, от ДПС няма начало. Тези избори не са легитимни. Те си плачат за общо касиране. В същото време, нали, личи си и позицията на Радев. Тя е много проста, тя не е променена. Ние искаме да продължава да ерозира доверието в парламента, за да се борим след една-две години за президентска република. Точно така. Това ли е българския път към робството? Това ли е потенциалната нова диктатура? Не искам да казвам нов фашизъм, тъй като знам колко е това понятие натварено с негативни конотации, а то не означава само концлагери и убийства и войни. То си е, централизирана държава, липса на алтернатива, липса на инакомислие, липса на свободна преса. Всичките тия неща, дето ги показахме в комиксите. Само Радев ли е така загрява на тъч линията да бъде този нов спасител, хайде да го нареча? Радев е единствения, който може да размести политическия пейзаж сам. Година всички останали трябва да се борим коалиционно. И никога няма да направи това преди да му свърши мандат. Аз съм дълбоко убеден. Времето работи за него. И не просто времето работи за него. Всички партии в парламента в момента работят за него. Тези караници работят за него. Ние не бива да забравяме, ИТН били подписали декларацията. Голямо чудо. ИТН искаха някаква полупрезидентска република. Но те сега още се канят да правят такъв референдум. И те до момента не са отговорили на въпроса какво ще правим и спрете да ми продавате Радев като фронтмен на тази президентска република. Пеевски ще изсипе $500 милиарда и ще стане президент. И какво правим тогава? Искате да кажете, тогава ние директно влизаме в робство.
Защо не? Той прави хиляди заявки. Той беше ли легитимиран като евроатлантик? Защото това е детската мечта на Борисов да стане президент. Да изключиха ли? Изключиха ли ДПС? Още не са го направили. Не. Те продължават да се водят членове на европейското либерално семейство. Този човек се разхожда навсякъде из парламента като вся и всьо. Така че този сценарий е абсолютно реален. От Украина, западни посланици се срещат с него и така нататък. И между другото, аз искам да използваме ефира и да отправим към Радев едно предупреждение. Внимавайте, господин Радев, как си правите сметките, защото като нищо ще постелете на Пеевски, който излиза и ви нарича мистер Кеш. Да не се окаже... Но това може да е част от театъра, господин Христов. Напълно е възможно. Аз не го отхвърлям изобщо. Да. Особено като гледам, начина, по който се подава. Моментите, в който се подава. И да се върнем и на пътя към робството и изобщо на нашата тема. Накрая, поне в предаването. И на поведението на Възраждане. И на това начина, по който бяха изключени Данило Орери и Божанков. През 1959 година извадих си един цитат на Теодор Адорно. Той казва нещо много важно. Фашизма вътре в демокрацията е по-опасен от фашизма срещу демокрацията. Фашизма, който не се страхува от евроатлантизма и е дегизиран, виждаме тази миграция и при Пеевски, и при Костадинов, е по-опасен от открития фашизъм, който излиза с голи гърди и казва, ние ще се борим и ще вземем властта. Така че ние не трябва да оставяме слепи за опасностите на тези, които претендират, че са либерали и евроатлантици, но реално налагат новото робство в България. Както казваше Юлиус Фучек, макар и комунист, хора бдете. Точно така. Благодаря. Това беше разговора ни с Иван Христанов. Здрасти, Кен, заповядай. Сега сяда на мястото си последния гост в днешното издание на Алтернативата, Кенет Левковиц. Свързана ще е темата, която ще коментираме с него, с това, което чухте от предишните наши двама гости, тъй като става дума за новия екип на новоизбрания американски президент Доналд Тръмп. Взети заедно, кандидатите на Тръмп представляват опит да се разруши американското правителство, писа преди няколко дни в своя статия историкът Тимоти Снайдер. Всяка от номинациите има своя роля в общия план, но главни герои са Илон Мъск и Вивек Рамасвами, които оглавяват Министерството на правителствената ефективност. Тяхната цел е да провалят правителството и след това да разделят печелившите парчета между близки до режима олигарси. В това отношение предложените назначения на Тръмп, Кенеди младши, Бонди, Мъск, Рамазвами, Хексет, Габард и Ноем са перфектни инструменти за постигане на подобна цел. Така ли е, господин Левковиц? Да, съгласявам се. Даже може би малко умерено описа Снайдер. А какво като аргументи можете да изтъкнете в подкрепа на подобна теза, че всъщност хората, които Тръмп ще направи министри в българската терминология, искат да разрушат Америка, която Тръмп винаги е казал, че иска да направи отново велика, всъщност. Откъде да започнем? Толкова Вие много. Вие ще кажете, аз така, малко с леко забавление да започнем, преди да стигнем до трагичното. Робърт Кенеди младши, който отрича ефективността на вакцинация, не само срещу COVID, а всякакви вакцинации, също така отрича ефективността на добавяне на флорид в питейна вода, една практика, която е доказана ефективна. Този човек ще ни бъде министър на здравето, на здравеопазване. И да не говорим за личните издънки на Кенеди от
сериално изневяра до някакви странни инциденти с тяло на меч, с кит. Изключително странен човек. Не си чул за кит. Не. Добре, вярвам, разбира се, не се съмнявам в това, което казвате. Добре, Кенеди младши неподходящ. Другите, Мъск, Рамасвами, те са много ключови в плана, ако има план Тръмп. Това са олигарси, които ще се възползват от слаба държава. Мъск, бих казал, вече се възползва от слабостите на държавата с сателитната си система, който е ключов договор за американското правителство и за него. И сега, поначало е смешно да имаш департамент на държавна ефективност, оглавяван от двама шефове. Кръстен след виртуалната валута, криптовалутата на Маск или любимата валута. Как се произнася? Дош. Да, това е едно куче Акита от тази японската порода, която беше герой на разни мемета шеговити, а пък тази виртуална, т.е. как се казваше, тази валута, извинявам се, е по-скоро пародия. Да, беше на биткоин. Емисия на шега. Да. Но не е шега, че човек с сериозен интерес в обществените поръчки някак си ще започва да оправи държавния бюджет. Още повече, че повече от 85% от американския държавен бюджет са отбрана и социални плащания, които няма как с мерки за ефективност. Добре, какво ще кажете за министъра на отбраната? Пит Хексет. Значи той има опит като командир на рота. И сега ще оглавява департамент, който е най-големият работодател в САЩ с повече от 3 милиона служители. Просто от всякъде му липсва необходимия опит. Той скочи, без да обиждам телевизионни водещи, защото има много талантливи, но той ще отскочи от Fox News, като не от делнично предаване, от уикендно предаване от Fox News, като министър на отбраната. Има несъгласие с вашата теза за Кенеди младши. Нашия зрител Никола Чухлев казва, че това не било вярно. Поредна глупост раздута от медиите, не бил говорил за Белини и така нататък. Така че... Не бил говорил за какво? За Белина. Белината е този препарат, който Тръмп препоръчваше да се пие, когато започне пандемия. Вашият зрител слага думи в устата ми. Аз нито дума не казах за Белина. Да, добре, но той твърди, че Кенеди е подходящ за министър на здравеопазването. Но това е въпрос, на дума срещу дума, както се казва. Има огромна заболеваемост САЩ за здравеопазване, въпреки огромния бюджет. Фарма-мафията плаща на медиите за оклеветяване и криене на истината. Ето ви една доста представител на замисленето на Тръмп и негови последователи версия, като че ли? Много от тези хора са дълбоко внедрени в конспиративни теории и една голяма част от тях са и конспиратори. Памела Бонди, който ще ни бъде главният прокурор, ако е прият от Сената, застъпваше тезата за отричане на изборите 2020 година. Тоест тя защитаваше твърденията на Тръмп, че те са фалшифицирани. Да. Каш Пател, който е номиниран за директор на ФБР,
направо участваше в заговора на 6 януари 2021 година. Така че това има силен елемент тук на крадеца, дръжта крадец. За госпожа Габърд, какво ще кажете? Тя като че ли беше стигнахме до най-трагичното. Тълси Габърд, първо номинацията ѝ официално е възхвален от руската държавна телевизия. Това говори красноречиво. Много консистентна защита на интересите на Русия прави в своите публични изявления. И също така Габърд се слави, че е отишла да пие чай с Асад и критикувал бомбардировките от Трамп на Сирия срещу използването от Асад на химични оръжия. Тя е защитник на диктатор, който използва химически оръжия. Тя също е голям критик на разузнавателните служби и сега ще се сложи отгоре, като нашия шеф на ДАНС. И това постави под риск и сътрудничество с други служби и всякакви операции агенти. Никой агент не е в безопасност сега да не бъде разкрит отгоре. Сега като ви слушам, има опасност американските служби да се пробият почти колкото българските. Да, виж, това е от наръчника на Кремъла. Първо сменяш силовиките. И кои са силовиците? Габърд, Каш Пател и Пит Хексет. За мен картината е ужасна. А министъра на вътрешната сигурност Ноем, как беше първото? Кристи Ноем? Кристи Ноем, да. Тя е губернатор на малък щат Северна Дакота. Слави се отскоро, слави се в кавички, че пострелял кучето си. И се хвали с това. Тя се хвали. А защо го е убила? Да ти кажа, това не ми е толкова известно защо, но човек да се хвали, че стрелял кучето си, нещо не е в ред. И няма никакъв опит в вътрешна сигурност. Сега ще бъде вътрешен министр наш. Добре, този персонален преглед, който направихте накратко на ключови позиции, защото наистина сигурността, здравеопазването и отбраната, нали, външна и вътрешна сигурност са ключови. Правораздаването, разбира се, чрез главния прокурор, който в американския политически модел всъщност е министър на правосъдието. Ако тези хора са толкова неподходящи, да се върна към началото, където цитирах тази статия на Снайдер. Тя, между другото, се нарича обезглавяване. Да помислим заедно, т.е. вие да кажете, вие сте американец и познавате американска действителност, бивш републиканец, доколко бивш не знам, но сега очевидно не харесвате Тръмп. Но не сте и демократ станал, нали? Аз съм станал демократ. Станахте. Да. Добре, в такъв случай, нали, декларираме конфликта на интереси, условно казано. Но какво се случва с тази велика държава, без всякаква ирония, която един избран с огромно мнозинство от гласовете президент иска да направи още по-велик? Огромно мнозинство. Няколко милиона. Президент Трамп не е спечелил абсолютно мнозинство. И това е от най-малките маржове. Абсолютно не, но... Това е от най-малките маржове в новата история. Той има най-малкия марж в Конгреса от както има 50 щата. Така че няма мандат за обезглавяването, който
Не, това е теза на Тимоти Снайдер. Аз просто я цитирам, защото е добър обяснителен модел и сега с вас на практика разсъждаваме доколко е реалистичен и доколко е лично мнение, лична антипатия към един човек и така нататък. Няма никакъв знак, че това, което прогнозира Шнайдер, няма да стане. Номинирани са възможно най-некомпетентните хора за почти всички позиции. Знаете ли колко често се случва това? Знаете, разбира се, тук сте от края на 90-те години. Знаете какво се случва в България при всички президенти, правителства и парламенти. Накарате ме да правя сравнение на щатите в България. Това е малко опасна територия. Не искам да обиждам някой. Не сравнение, просто аз така горчиво си давам сметка, че ние живеем в такова политическо битие вече 35 години, като че ли Съединените американски щати на прага да се сблъскат с подобно нещо и се ужасяват. Да. Няма проблем, живее се и така. Да, за съжаление нямаме опит с такъв тип събития, с преземане на държавата. Десетилетия поред имахме много стабилни институции. И аз се опитах бъдейки тук 30 на години, опитах да кажа на приятели и семейство какви са рисковете от Трамп и как е повлиян от изток, т.е. от Москва. И повечето хора просто не могат да осмислят това. Не могат да осмислят това. Да. Един зрител казва, че трампистите са прилични на симпатизантите на Възраждане в България. Така ли? Има прилика, да. Това е двете партии на републиканците и Възраждане са прокремълски. Това е едно. И тактиките са подобни, да. Този зрител, който каза, че Кенеди не е подходящ за министър на здравеопазването, т.е. който не се съгласи с вас, ви пита какъв бизнес имате, за да не би пък да имате такива интереси. Нямам нищо общо със здравеопазването, освен че съм потребител. Да. Добре, как да завършим? Прогнозите за 20 януари, може би да завършим с потенциалното прекратяване на войната в Украйна, което беше едно от основните, поне основното външно политическо послание и обещание на Тръмп. Реалистично ли е? Това е специалният пратеник Кейт Килок за Украйна. Дали ще стане бързо? Да. До 20 януари всъщност. Едва ли. До 20 януари Байден е на власт. Байден е изпратил последни напани като пратки на оръжие и подпомага, въпреки всички критики на Байден, подпомага Украйна да усилва позициите си. И за Украйна, и за Русия има ограничен времеви хоризонт. И двете сили са почти изтощени. Така че е въпрос на време да се стигне някакво прекратяване на огън. Но на първия ден това са... Подтекста е, че сега се правят нещата така, че на първия, условно казано първия, може да е на 25-ти да речеме, но много бързо след стъпването длъжност да бъде прекратена войната. Върви се на там, между другото, но по начин, който по-скоро ощетява Украйна, за съжаление, както се чува за тези планове за замразяване на конфликта, на сегашната линия за съприкосновение и буферна зона с европейски десетки хиляди войници и така нататък, но нямаме време да го коментираме това. В заключение, оптимист ли сте за бъдещето на Америка? Не. Песимист съм.
Добре, това е вашата позиция. Благодаря ви. Така завършва днешното издание на предаването Видимо и невидимо. Гледахте ни на живо във Фейсбук, в канала ни в YouTube Алтернативата БГ, по национална телевизия ВНТ и в ефира на Пловдивската обществена телевизия. До вечер от 20 часа сме по ETV Хасково, а в деня след предаването от 17 часа по телевизия Стара Загора и от 22 часа по Дарик Радио. Гледайте ни и ни подкрепяйте, за да бъдем по-дълго заедно. Лека вечер и до следващата ни среща.